Thank you.
Още една така четка, четката ще замине още малко е така, ако поработя. Тя не е за това. Тя е... Малунички да правиш. Ти обаче става много хубаво. Аз май трябва да сме не водичка пробваща. Добра идея.
са вече пак, някой си има критикува. Как може такова червено море да има, няма как да стане? Който да си имам? Как да стане? Има как да стане? Типична масена техника правя. Ама типична. Дей така. Ти си номер едно със всеки сега. И след ти само правиш. Ти си номер едно. И след ти само правиш. А тя не избухва от тук, тя избухва от другата страна. Ама правиш цък. Тя ти не жал да направи. Ех, майка, ти мръсна. Ти вълната е избухла. От всякъде. Малко съсредоточен, моля ли се. Иди тя прави такива. Ти не преча си направим вълните си. Ма няма да е на този етап. Не пуш. В момента ще запълним празното пространство. Ти много бързо изгоряваш. Импакт.
Да обяснявам ли какво правя или всичко е нагледно? В смисъл, това ми е хоризонта, тук ще стане някакво слънчице или там залез или не знам какво е това. От тук надолу ще стане море, тук ще си направя вълната, как се разбила в пясъка, всъщност, който трябва да бъде така. Ако тя е така, морето, вълната или там каквото и да било, може да е така, пясъка трябва да бъде задължително на така. Разликата каква е? Разликата е... Добре, ай, червено, защото имам повече. Разликата е такава, че пясъка трябва да бъде на така. Видиш ли? Това е... Как да обясня? От тук идва морето, а тук е вече падане надолу. Това означава, че е плоска равнина. А когато идва морето, да кажем, то ще дойде е така. Тук си слагам беличко. Беличко и правя е така. Няма кой знае какъв контраст сега в момента, ама и така се лечи, че това идва надолу, това идва на повърхността. Не знам колко мога да го обясня и колко да го покажа, но надявам се, като се завърши. Трябва да се сложа бъничко още. Ама и горе го няма. Което показвам тук е различен стил от това, което е показвано тук. Това, което е показвано тук е... Това си е снимка, то е ясно. Ама тук е изчистено, всичко е перфектно, всичко е гладко, всичко такова. Аз тук искам да покажа как може да стане на петна, на хаотични петна и все пак да е близко до тази реалност. Нали, говорихме и в предните видеа, че аз не искам да изтъквам. Аз искам да се кефя на това, което си правя. А ти интересно се кефя в момента. Не заради нещо друго. Това не е експеримент. Но това е... Да, може да се каже, че до някаква степен експеримент, защото тук има хубаво петно, тук има хубаво, тук има хубаво, тук има хубаво, тук има хубаво, тук има... Експериментирам как може да стане по този начин, по другия начин, такова. Защо пък не? За всеки вод си има пътници. Аз към момент да ми хареса, аз не държа на хората да им хареса. Това съм много, много, много назад. Да, назад. Към лъска. Сега, тук по принцип трябва да направя и това нещо, което искам тук. Аз ще го направя, аз съм си го начертал. Независимо, че тук е червено, тук е бяло, аз съм си го начертал, аз ще го знам в моето съзнание. После пак ще стане леко червено. После, но може пък да поискам да се остане и бяло. Проблемяването. Буичка трябва да се сложи. И тази буичка не свърши вече. Червеничко, синичко, беличко и ако е останала някаква опричка. Тия хора, които ме упрекват, че не правя сложен цветове. Ето ви сложен цвят. Ето ви сложен цвят. Ето ви...
Защото те имам много сложни цветове. Дори това е сложен цвет. Не си бил смесъл от цветовете, само е... Къде не съм? Къде не смесъл? Кой? Защо? Ето го сложен цвет!